Приятели и гости, добър вечер! Искам да ви поздравя с първото събитие на Културния център на Софийския университет. Аз съм неговия директор Александър Кьосев. Изключително ми е приятно, че започваме с тази лекционна серия. Преди 45 години, извинявайте, преди много години, имаше един лозунг, младите не го помнят, 45 години стигат. От тогава минаха 33 години. Стигат ли 33 години? За 33 години българската култура не успя да спаси българския преход и може би днес се налага да я спасяваме нея. Всъщност тя се развива много добре, но в отделни ниши, отделни гилдии, отделни балони, ако искате. И за мен е много приятно да видя, че тук в тази вечер в аудиторията има хора, които аз не познавам, обикновено ги познавам повечето. Има хора, които се принадлежат на различни поколения, на различни гилдии и на различни балони. Впрочем, това вероятно е един от първите видими проблеми на българската култура, че тя не разполага с обща критична културна публичност. И отделните кръгове от творци, отделните поколения общуват в затворени общности. Този проект, за който аз съм изключително благодарен на екипа на доцент Бурва, има за цел до някъде, ние няма да можем да направим това изцяло, до някъде да осъществи една обща рефлексия и да започне комуникация между поколенията, между балоните и между гилдиите. Това няма да е лесно. И едва ли само тази лекционна серия ще се справи с този проблем. Въпреки това обаче, този проект е амбициозен и той иска да представи културата на прехода за тези 30 и повече години, за отделните изкуства, за медиите, за общи културни процеси, но повече за този проект ще разкаже ръководителя на изследователския екип Ани Бурова. Доцент Бурова, заповядайте. Благодаря ви, професор Кьосев. Добър вечер на всички. Ще кажа само няколко думи, няма да представям проекта подробно, но наистина този цикъл лекции, който ще се провежда сега от септември до април до година, поведнъж месечно, е свързан с едно изследване, което започнахме с колеги от различни области на хуманитаристиката преди около 3 години, вече малко повече от 3 години, водени от идеята, че от 1989 година е минало достатъчно време, за да може, и не просто да може, всъщност да трябва вече да погледнем на този период по един по-обстоен, по-задълбочен начин, от дистанция, не само историческа дистанция, но и такава аналитична изследователска дистанция. Така че, ако се върна към това, което каза професор Кьосев, според нас 33 години стигат, за да започне най-малкото този разговор. Нас ни интересува най-вече това, какви представи, какви възприемания на прехода съществуват в българското общество, как се появяват те, как се развиват, така че всъщност центъра на нашия интерес е в тая пресечна точка между прехода, процесите на прехода, обществото и културата. И така съставихме и програмата за лекциите, забелязали сте, те слагат много силен акцент върху различните изкуства, върху културата. От една страна, защото литературата, киното, изобщо изкуствата традиционно имат тая важна функция да дават един по-дълбок поглед върху процесите в обществото, да осмислят по-дълбоко опита на обществото с такива исторически преломи, какъвто представлява този след 1989 година. А от друга страна, защото всички тези изкуства през последните 30 години също минаха през големи промени. Една от най-големите промени е точно техният вече различен статут в обществото, тяхната променяща се социална функция. Така че това е от основен интерес за нас и
се опитахме да съставим програмата на лекциите така, че да тръгват от една по-широка проблематика. Ето днес доцент Михаил Груев ще постави тази по-широка историческо-обществена рамка, после ще минем през медиите и след това вече по-подробно към културата и различните изкуства. Надяваме се наистина така да стане тук в тая зала и в тази общност едно място за разговор по всички тези процеси, които в крайна сметка засягат нашата съвременност, времето, в което живеем и близкото ни минало. Лекциите ги замислихме така, че да са насочени към широка аудитория, с акцент върху студентите, разбира се, но и не само. И много благодаря на Културния център, че се включи като домакин на тези лекции. Без тях това отваряне към по-широка аудитория нямаше да бъде възможно. Благодаря на целия екип на центъра, на професор Кьосев като негов ръководител, за това, че не просто приеха идеята, ми я включиха в програмата си за тази академична година, която ще започне другата седмица. Заедно изработихме концепцията на лекциите и специално благодаря на Моника Вакарелова, която вече няколко месеца се занимава с нас и е в течение на всички подробности, участва дейно в този замисъл. И така, не искам да отнема повече време, ще върна микрофона обратно на професор Кьосев, за да започне тази вечерния разговор. Благодаря ви много, че сте тук и се надявам следващите няколко месеца да се срещаме за тези разговори в театралната зала на Софийския университет. Благодаря ви. Нашата съвместна работа с проекта има, както чухте, една явна програма, Ани Бурова казва за нея. Има една скрита тайна програма. И това е нашата амбиция, или дори мога да кажа свръхамбиция, тук да стане толкова интересно, че самите лектори да се слушат един друг, а не да идва всеки да си изнася лекцията. Както знаете, в момента това е точно така. В залата, освен доцент Михаил Груев, който аз ще поканя, няма почти нито един лектор, но това ще се промени. Те ще почнат да идват. Аз ще поканя след малко на сцената първия лектор, доцент Михаил Груев, който няма нужда от представяне. Той е една от ключовите фигури на историческия факултет на Софийския университет. Човек с изключителен авторитет между своите колеги и широката общественост. Той е писал по много проблеми, но най-отважните от тях са българските мюсюлмани, възродителния процес, колективизацията в селата и, разбира се, процесите на българския преход, за които той ще ни разкаже днес в тази уводна лекция. Заповядай, Мишо. Всички знаете, разбира се, че той освен това е директор на българските архиви. Благодаря на професор Кьосев. Той така официално ме представи, че ми стана леко неудобно, най-вече и поради това, че виждам в залата много колеги и приятели, на които благодаря, разбира се, че са тук. Надявам се да им бъде интересно. Още повече разчитам и на дискусията след моето експозе, защото, както сами разбирате, това е една необятна тема. Когато получих поканата да направя някаква подобна лекция, доста се смутих. Първо, поради гигантския изследователски проблем, който сам по себе си преходът представлява. Но пък това е едно предизвикателство, така да се каже, към всеки, който пристъпва към подобна тема. Другото предизвикателство е, че събитията, за които ще говоря, голяма част от тук присъстващите сме и съвременници, така че постигането на някаква критическа дистанция е действително много трудно, но това е, така да се каже, калкулиран проблем пред изследователите на
този период, защото това е, така да се каже, неотстранимо. То трябва по някакъв начин да се приеме като даденост, когато човек се опитва все пак така дистанцирано и академично да разсъждава върху иначе драматични събития, които промениха до голяма степен хода на историята за Източна Европа и които промениха и, вярвам в това, и живота на повечето от нас. Другият така голям изследователски проблем е много мозаичния характер на прехода. Може би това е неговата най-основна характеристика и заради това е много трудно да се намери някакво общо кратно, през което той да бъде пречупен и разказан. Така че, може би и моето изложение ще има мозаичен характер. Все пак трябва да имаме предвид, че това действително беше уникален шанс, може би, за нашето поколение, да наблюдаваме нещо, което в човешката история всъщност една такава драматична промяна, която не всяко поколение преживява. И поради факта, че това беше общ източноевропейски феномен, всъщност в Източна Европа се родиха и няколко школи, които се опитват, така да се каже, академично да интерпретират всичко това. Всъщност първата школа, която се опита, така да се каже, да разсъждава по-теоретично върху прехода, това са така наречените транзитолози. Най-вече това бяха американски учени, които така или иначе бяха свързани с голяма част с неправителствения сектор в Съединените щати през 80-те години и които, така да се каже, извличаха своята емпирия от преходите в латиноамериканските общества към демокрация. И така, общо взето, за основоположници на тази школа се смятат двама американски политолози, Гилермо О'Донал и Филип Шмитър, които с излязлата през 1986 година книга "Преходи от авторитарно управление" се опитаха, така да се каже, да постулират някои принципи, по които според тях, това беше все пак в хода вече на Горбачовата перестройка, и принципи, които според тях беха общо валидни за всички общества по света и някакъв алгоритъм, по който да се движат процесите на демократизация. Както сами разбирате, самата изходна постановка е така доста наивна, поне от днешна гледна точка, но така или иначе това беше едно течение, което влияеше върху американската така политическа мисъл, може би имаше влияние и в академичните среди до към края на 90-те години. Другата школа бяха така наречените революционисти. Тук, разбира се, трябва да посочим Дарендорф с неговите размишления върху революцията в Европа и хора, които самите те бяха активна част от неформалните движения и демократични организации, които възникваха в Източна Европа. Имам предвид хора като Адам Михник, като Виктор Себастиен и други такива, които така, общото между тях е, ако те въобще могат да бъдат така обособени като школа, е, че те признаваха договорния характер на преходите в Източна Европа между бившите комунистически елити и раждащите се неформални сдружения и новите елити, които възникваха, но акцентираха все пак върху вътрешните сили и фактори, които всъщност подтикнаха комунистическите партии, поне в част от източноевропейските страни, да се демократизират. И
впоследствие да седнат на кръгли маси и така да се каже да поделят властта, а някои от тях и така съвсем организирано да слезат от политическата, след това и от историческата сцена. Може би сред българските изследователи, които най-близко така се доближава до тази парадигма, това е Димитър Луджев. Тук все пак трябва да отдадем дължимото на неговия двутомник "Революцията в България 89-91 година" и после другите два тома, които написа вече отвъд документа с лични спомени и размисли като участник в този процес. Така че до голяма степен Луджев се вписа в тази източноевропейска интерпретативна школа на революционистите в интерпретацията на източноевропейските преходи. И третите, това са така наречените трансформационисти, именно с акцент върху инициираните от елитите договорености и така пренареждането, така да се каже, на новия световен ред. Тук, разбира се, има един американски изследовател, Раймонд Гартов, който е и високопоставен така служител в Държавния департамент на Щатите. И много близко до тази школа бих наредил и конспиративистите. Така като едно четвърто направление, очертаващо се в изследването на прехода, които акцентират именно върху така обстоятелства, както те мислят, че всичко е планирано и режисирано, ролите са предварително раздадени и остава да бъдат изиграни. Може би сред хората в публичната среда в България трябва да кажем, че това е доста близко до нашата национална психология и може би е не академична, но популярна така интерпретативна школа, която може би се ползва с най-голямо влияние в България. Така, сред хората, които имат някаква претенция за академичност, Иво Христов е един от хората, който така особено добре се вписва в тази роля. Но, разбира се, има и други автори в така сивия сектор между академичното, популярното, сензационното, конспиративното, които успешно паразитират действително в непрекъснато подхранваното от публичната среда изнасяне на факти за връзки с близкото минало, с комунистическите тайни служби и така нататък, които още повече така засилват убедеността на най-широки слоеве в обществото, че по този начин трябва да бъдат обяснени нещата. Всъщност, нещата са доста по-сложни, както всички знаем и ще се опитам да представя, за да могат да бъдат режисирани в такава голяма мащабност и последователност. Освен това, прехода в България толкова много наподобява Брауновото движение, че съм абсолютно убеден, че е невъзможно всичко това да бъде така планирано, че да се случи. Сега, разбира се, за да се опитаме по някакъв начин да обхванем този гигантски проблем, трябва да се опитаме все пак да направим и някаква вътрешна периодизация на целият преход в България. Сега аз, за съжаление, бях подготвил тук една презентация или PowerPoint с документи от българските архиви, които, така да се каже, да илюстрират това, което казвам, но тя пък не успя да тръгне. Тя беше всъщност презентация главно на документи, които са публични,
но могат да бъдат видяни, тук да направя малко и реклама на българските архиви, на сайта Промяната 1989 преди и след, която е част от дигиталните колекции. До голяма част от тези документи са главно документи от Централния държавен архив, но също и от регионалните архиви, но включват документи от на секретарията на ЦК на БКП и на Политбюро до края на 1989 година, защото само тази част от документите са в държавните архиви, останалата част продължават да се стопанисват от Социалистическата партия. И документи от така големи фондове, които постъпиха през последните години. Фонда на Жельо Желев, фонда на Съюза на демократичните сили, фонда на казионния БЗНС, който беше постъпил, но не беше обработен и така нататък. Но да се върна на опита, така да се каже, за периодизация с уговорката за цялата условност на всяка периодизация. Тук трябва да се каже все пак, че за да можем да направим някаква периодизация, трябва да установим хронологическите граници на целия период. И тук отиваме към един отворен, поне той не е за науката, но за българското общество все пак отворен въпрос. Нали, свършил ли е преходът и ако е свършил, кога е свършил? Знаете, много често и журналисти, и политици нали, изпускат такива реплики, които всъщност показват убедеността на широки слоеве от обществото и от елитите включително, че преходът продължава. Разбира се, този преход не може... Първо, ако погледнем по този начин, трябва да кажем, че всъщност цялата човешка история, в крайна сметка, може да бъде мислена като един преход. И по тази причина някъде трябва да се сложи някаква граница, макар и условна, на целият този трансформационен процес. И макар че това е тема, която, така да се каже, предизвиква дебати сред историческата колегия, но все пак мисля, че приемането на България в Европейския съюз на 1 януари 2007 година представлява логична, условна граница, пак казвам, на целият този трансформационен процес. Защото ако трябва да обособим начало и край на един цикъл, който е относително завършен в човешката история и го наричаме именно преход, то трябва да кажем преход от какво към какво е. И ако това е преход от тоталитарен комунизъм към плуралистично, многопартийна, демократична политическа система, то трябва да кажем кога се случва това. Цялото разминаване в това усещане за границите на прехода проистича от, разбира се, огромното разминаване между хоризонта на очакваното и реалностите на постигнатото. В този смисъл широки слоеве от българското общество си представят края на прехода като начало на благоденствието по някакъв начин. Но както сами разбирате, благоденствието е нещо много условно и във всеки случай много индивидуално. Най-малкото като усещане. Така че, понеже все пак науката трябва да борави с някакви, макар и условни, но все пак по-точни категории, мисля, че ако приемем, че падането на Живков от власт на 9 или 10 ноември, може би да коментираме и този факт, бележи началото на този процес, то приемането на България в Европейския съюз всъщност бележи неговият условен край. И ако се върнем към тезите на транзитолозите от края на 80-те години, независимо от цялата им наивност, всъщност това, което
може да бъде взето от тях е идеята за стадиалното развитие на всеки преход, преминаването през първоначална либерализация, фактически преход и последната фаза на консолидация на вече новото общество. Тоест, те предлагат една такава стадиална триделна периодизация на всеки преход. В същността си, тази теза на транзитолозите представлява адаптация на една по-стара антропологическа теория на Арнолд Ван Женеп и по-късно на Виктор Търнър за ритуалите на преход в човешките общества, където те твърдят всъщност, че всяко общество преминаване в такъв период на преустройване по някакъв начин, преминава неизменно през фазата на атомизацията най-напред, респективно отделянето от предходния статус, лиминална фаза на граничност, на преходност на всичко това, което се случва, и третата фаза, това е фазата на нова агрегация. Или, ако пренесем това към реалностите на българския преход, пак казвам с известна условност, бихме могли да обособим една фаза от падането на Живков от власт до приемането на новата конституция на 12 юли 1991 година, който е всъщност началната и най-турбулентната фаза на прехода. След това лиминалната фаза, която следва с правителството на Филип Димитров, след това Беров и Жан Виденов до 1997 година и вече последната фаза на нова агрегация, така да се каже, на преходното общество, която започва след 1997 година, така центрирана около управлението на Костов и на Съюза на демократичните сили в периода 1997-2001 година и приключила всъщност с постепенното отпадане и изживяване на двуполюсния модел и, както казахме, с приемането на България най-напред в НАТО през 2004 година и след това в Европейския съюз през 2007 година. Сега, за да влезем в същината на проблема, трябва да кажем, че всъщност има общи така типологически характеристики между останалите източноевропейски страни, които влязаха в тази турбулентна фаза през 1989 година и по много различен начин излязаха от нея. Тоест, можем да говорим за общо начало, но не можем да говорим за общ край, защото във всяко едно от тези общества тези трансформационни процеси протичаха с различна интензивност, по своя собствена логика и в последна сметка доведоха и до не много различни, но все пак резултати с осезаеми разлики. Какво беше състоянието на българското общество в навечерието и в около самото падане на българското общество? Преди всичко, това беше едно дълбоко затворено консервативно общество с един режим, който беше сред най-догматичните и консервативните в сравнение с останалите източноевропейски комунистически режими, където, ако изключим режима на Чаушеску в Румъния, който е така по-частен случай, всъщност имахме едно постепенно омекване на тези режими, видимо и забележимо още от 70-те години. И в този смисъл повея, който дойде с идването на Горбачов на власт през 1985 година, така да се каже, засили тези тенденции, но не ги инициира.
проявите на гражданското общество, създаването на неформалните сдружения и движения и въобще с така плурализацията на публичната среда в България. Всъщност имаше Комунистическата партия и нейната власт изглеждаше абсолютно монолитна. По отчетни данни на последният 14-тият партиен конгрес, всъщност в Комунистическата партия членуваха към 89-та година 960 хиляди членове, обхващащи някъде около 12% от пълнолетното население на страната. Тук трябва да кажем, че и всъщност партийното ръководство беше едно от най-консервативните в сравнение с останалите съветски деривати. Самият партиен лидер Тодор Живков към 1989 година имаше навършени 78 години и беше най-възрастният комунистически диктатор в Източна Европа. Един колега политолог беше изчислявал средната възраст на политбюрата на комунистическите партии в Източна Европа и той беше изчислил за българското политбюро 74 години към 89 година средна възраст. Сами разбирате нали, каква огромна дистанция и мисловна, и възрастова, и всякаква друга представляват тези хора на фона на, да кажем, нашето поколение тук с професор Благоева, които бяхме студенти тогава. Освен това, което характеризира Комунистическата партия в навечерието на промените, е липсата на ясно изразена реформаторска фракция. Говоря в една по-дълга перспектива. Нямам предвид хората, които непосредствено участваха, Лилов, Младенов, Луканов, които непосредствено участваха в свалянето на Живков от власт, а говоря за един по-широк кръг от по-скоро от технократски среди в партийното ръководство, които, така да се каже, са и по-адаптивни към променилите се вече условия в вътрешен и най-вече в международен контекст. В добавка трябва да добавим и този конфликт с новото съветско ръководство, в частност между Живков и Горбачов, който е и генерационен, и ценностен, и идеологически, ако щете, до някъде и заради изключително силното влияние на национал-комунизма върху политиката на БКП и върху цялостната настройка в българското общество в края на 80-те години. Що се отнася до дисидентското движение и формиращата се опозиция, както вече отбелязах, тя се появява изключително късно. Така, първите дисидентски прояви всъщност датират от 1988 година, независимо от това, че с по-късна дата, по аналогия с активните борци след 1989 година, се появиха десетки хора, които вероятно са имали някакво така честно и гражданско поведение в онези условия, но със сигурност те не съставляват, така да се каже, обособена някаква група, поне преди 1988 година. На практика това дисидентско движение представляваше пъстра смесица от една страна от някогашни политически затворници, радикално отричащи комунистическата система, тук имам предвид най-вече групата около Илия Минев и Никола Петковисти, които се активизираха вече в есента на 1989 година, и от друга страна членове на БКП, все още вярващи в неизчерпания модернизационен проект на социализма,
така че по своята социална природа те могат да бъдат характеризирани по-скоро, ако така, с цялата ми скептичност към тази теория на Райчев за мрежовите формирования, но по-скоро те могат да бъдат характеризирани като мрежово формирование вътрешно присъщо на самата система в фазата на нейното омекване, отколкото като истинска алтернатива на тази система. Сега, факт е обаче, че в последните месеци, непосредствено преди и непосредствено след пленума от 10 ноември 1989 година, между двете вече обособената група на така наречените реформатори Лилов, Младенов, Луканов и някои други и дисидентите съществуваше известна осмоза и фактически, така да се каже, топлата връзка между двете групи, те взаимно се индуцираха по някакъв начин. Възприемаха се не като алтернатива едни на други, а по-скоро като взаимно полезни един на друг групи, между които не съществува ясна граница. И това най-вече личи в топлата връзка между тях. Това е семейството на Станко Тодоров с неговата съпруга Соня Бакиш, която заради участието си в Русенския комитет, така да се каже, беше изключена от БКП, и Хайтов, където всъщност се провежда, където се формира една, така да се каже, неформална контактна група между актива и опозиция съответно. Така продължи да бъде флуидна и тя остана такава, може би, до демонстрацията от 14 декември 1989 година, когато на практика големи групи хора, най-вече столичани, разбира се, тук трябва да кажем и това, че всъщност това разделение между столицата и провинцията, тази демократизация на различни скорости показа и че това е един проблем, който в бъдеще цялата политическа класа трябва да има предвид, че настроението София не е страната и обратното. Но основната ми теза всъщност тук е, че действително събитията от 14 и продължението вече на 15 декември 1989 година беше действително разлома, в който двете групи ясно се разграничиха една от друга, осъзнаха себе си не като взаимно подпомагащи се, а именно като взаимно изключващи се, като управляващи и опозиция. И това всъщност катализира процеси вътре в създаващата се опозиция. Тя всъщност беше вече създадена на 7 декември, Съюза на демократичните сили, но и в самата комунистическа партия, където част от тези либерални среди, които гравитираха около клуба за подкрепа на гласността и преустройството, като Чавдар Кюранов, Кирил Василев и доста други, всъщност се върнаха обратно в комунистическата партия. Всъщност към цялата тази сложна и не много оптимистична от гледна точка на перспективите на демократичния процес ситуация в българското общество, трябва да се добави и тежкото наследство, което наследниците на Живков получиха, пък и всички ние като общество получихме с остатъците от така наречения възродителен процес. Тук трябва да кажем, че когато говорим за особеностите в останалите източноевропейски страни, възродителният процес беше един структурен проблем на българския комунизъм, който беше, така да се каже, особен негов патент. В този смисъл нито една от останалите
източноевропейски комунистически партии не беше отивало към подобна авантюра и това изключително много, така да се каже, усложни цялата картина в началния период на демократичния процес. Затова, защото всъщност пред новото партийно ръководство застана въпроса как да излезат от тази ситуация и как да минимизират щетите, които Живков и неговото обкръжение, към което принадлежат и те самите, ги бяха вкарали. И в този смисъл тук трябва да отдадем все пак дължимото на Александър Лилов, който с нарочно свикания пленум на 29 декември 1989 година всъщност хвърли цялата вина върху Живков и неговото обкръжение. Тук вече кои съставляват неговото обкръжение, това вече е един друг дебат, който се води вътрешно в самата комунистическа партия по това време. Но, така или иначе, Лилов направи сериозна крачка към преодоляването на този абсурд, в който се намираше българското общество с насилствената смяна на имената на турците, с напусналите страната по време на голямата екскурзия стотици хиляди хора. Тук има известно колебание в цифрите колко точно напускат страната, но във всеки случай по различни данни става дума за между 320 и 360 хиляди от населението на страната, които допълнително влошиха и икономическата ситуация в страната и ускориха всъщност самото падане на Живков от власт. Но така или иначе това беше един проблем, от който трябваше да си излезе. Още повече, че всъщност Лилов и новото партийно ръководство имаше изключително сериозна опозиция отвътре и отдолу от страна на редовите партийни членове в така наречените смесени райони и от страна на номенклатурата там. Затова, защото това бяха хора, които бяха пряко ангажирани в насилията върху турците и мюсюлманите в страната и които в един момент партийното ръководство, така да се каже, си измиваше ръцете и ги оставяше фронтално срещу своите дотогавашни жертви. Това беше така и Лилов на тази среща, която инициира всъщност с актива на МВР малко преди самия пленум, всъщност нямаме документа, можете да го видите, той това акцентира, че тези протести, които започнаха националистически, и то изключително мощни, най-вече в Кърджали, но и в Разград, така наречената Разградска република, обявиха там българите в града, в Асеновград и в редица други градове. Това бяха демонстрации с хиляди хора, които бяха подтиквани, така да се каже, от местната номенклатура. И точно тук те се видяха някакси предадени от партийното ръководство. Усетиха се сами срещу своите бивши жертви и потърсиха собствени начини за самоорганизиране. И Лилов в своето експозе акцентира върху факта, че всички тези демонстрации, ако погледнете, с държавните коли бяха с бели номера, ако тук по-възрастните помнят, другите бяха с черни номера, че сновенето между градовете, вътре в градовете, около организацията на тези протести, беше все от тези лади с бели номера. Тоест, до голяма степен партийният апарат отдолу, държавна сигурност, целият репресивен потенциал, така да се каже, на режима, изоставен от своите началници отгоре, потърси начин, така да се каже, за самоорганизация и за спонтанна реакция. И така всъщност се родиха и тези
тогава мощни националистически организации, Общонародния комитет за защита на националните интереси, Отечествената партия на труда и някои други формации, но всъщност по-значимото беше не формалното членство в тях, а огромния брой хора, които тези организации успяха да изкарат на улицата с искане да не бъдат върнати имената на турците и те да останат с тези имена. Нали, това от днешна гледна точка изглежда абсурдно, нелепо, но тогава това беше така съвсем непосредствена реалност и това беше един действително сериозен проблем, който, така да се каже, остана да тежи върху целият демократичен процес по-нататъка. Съответно доведе и до самоорганизацията на самите турци и мюсюлмани. Всъщност трябва да кажем, че най-напред те започнаха да стачкуват пред Народното събрание в периода между 26 и 28 ноември. Това е преди пленума, на който БКП се отказа от възродителния процес. Всъщност това предизвика и това самоорганизиране на тези хора в собствена политическа партия. Трябва да кажем, че това също е, така да се каже, структурна особеност на българската политическа система, включително и до ден днешен. Нали, първо това е, така да се каже, особеност на нова добавка към политическата система, не съществуваща в целия следосвобожденски период от историята на страната. Нали, има такива опити, действително и в междувоенния период, пък и по-рано, но така или иначе до формирането на такава етническа партия не се стига. Тук можем още много да разсъждаваме върху ролята на държавна сигурност, на самия Ахмед Доган в всичко това, но трябва да кажем, че тягата и по-късно лепилото на тази формация трябва да се търси именно в възродителния процес и в така усещането на тези хора, че така заедно или колективно те са по-силни и всъщност могат да гарантират правата си. Така се стигна всъщност формално и до създаването на ДПС на 4 януари 1990 година в апартамента на Касим Дал във Варна. Но така или иначе, разбира се, голяма част от тези хора, нали, бяха свързани с комунистическите тайни служби. Беше така особено парадоксално, че до голяма степен и протестите на турците и мюсюлманите, които настояваха за връщане на имената си, и тези, които всъщност се противопоставяха на това от националистическите организации, на практика бяха бивши колеги, така да се каже, от комунистическите служби. С това, разбира се, не искам, връщайки се така към школата на конспиративистите, не искам с това нещо да обясна целият този процес, но във всеки случай това са факти, които си заслужава, така да се каже, да бъдат сложени девизо, за да може да се разсъждава и мисли върху тях. Всъщност, когато говорим за всички тези действително турбулентно протичащи събития, трябва да кажем всъщност и за процесите, които настъпиха в вече основните играчи, които се оформиха на политическия терен, в тази все по-двупартийна система, която се установи в началния период на прехода. Тя не беше, така да се каже, изначално възникнала като двупартийна, т.е. появи се и трета партия в лицето на ДПС. Все още казионният БЗНС също
имаше някакъв потенциал и въобще земеделската опция все още представляваше така реална, видима, обособена, така да се каже, ниша в политическото пространство. Но в цялата турбуленция на политическия процес, всъщност все повече тази система започна да се формира, така като цикъла на Луната да се свива, след това обратно. Нали. Но фактически трябва да отчетем, че в началния период всъщност комунистите бяха тези, които бяха движещата сила на промените в обществото. Те бяха, така да се каже, една крачка напред пред опозицията. Най-вече в желанието си да се представят от една страна като... Разбира се, това беше до голяма степен свързано с все още присъствието на Горбачов в Кремъл и в така наивната вяра на така новото партийно ръководство на Комунистическата партия, което вярваше, че така да се каже, е възможно да бъде, така да се каже, направен някакъв демократичен социализъм, социализъм с човешко лице и така нататък. Но всъщност новото партийно ръководство държеше все по-така категорично да се отграничи от проведен вътрешно-партиен референдум през април 1990 година. Комунистическата партия смени името си на Българска социалистическа партия и взе и едно решение за разделянето с символите. Тази тема отново стана тук актуална последната година, може би. Но факт е, че всъщност с пленума, на който беше обсъден въпроса с комунистическите символи, трябва да кажем, че самата вече БСП се отказа от тази символика и така, може би, особено знаково действие в това отношение беше ритуалното препогребване на мумията на Георги Димитров на централните софийски гробища с така много масово шествие на 23 юли 1990 година. Сега, какво се случваше паралелно в опозиционния лагер? Трябва да кажем, че когато СДС беше създаден на 7 декември 1989 година, всъщност до голяма степен организациите, 14-те всъщност организации, които подписаха неговият учредителен акт, бяха до голяма степен виртуални. Това бяха малки групи от хора, без реални структури или почти без такива извън София. И така да се каже, те в последствие, особено чрез сядането им на кръглата маса, вече от януари 1990 година, станаха разпознаваеми и започнаха да градят структури постфактум, а не преди, каквато е обичайната логика, нали, преди един така кентавричен, бих казал, тип формирование, съставено от два типа движения. Едните бяха така граждански движения по подобието на гражданския форум в Чехословакия и в останалите източноевропейски страни, които, така да се каже, бяха по-скоро движения от либерален тип. И другата група организации, това бяха старите исторически довоенни партии с особена тежест, нали, на Социал-демократическата партия, начало с Дъртлиев,
Разбира се, БЗНС Никола Петков, водена тогава от Милан Дренчев, и Демократическата партия. Към историческите партии тук може би следвало да добавим и радикал-демократите, но за разлика от останалите три партии, това бяха хора, млади хора, които исторически не бяха живяли или поне в съзнателна възраст в онова време и по-скоро проектираха собствена ретро-утопия, възстановявайки радикал-демократическата партия, отколкото връщайки се към някаква стара партийност, такава предвоенна, и в периода до ликвидирането на многопартийната система през 1947-1948 година. До голяма степен това бяха много различни хора. До голяма степен те и възрастово, тези стари партии се състояха и главно от стари хора, чиято ценностна система беше формирана преди войната или по време на Втората световна война и които по някакъв начин си представяха политическия процес като възстановяване на тази стара реалност. Впрочем, понеже времето доста напредна и ще трябва така да се придвижим и по-към, така макар и да маркирам само по-късния период на прехода, но същото може да се каже и за така наречената монархическа идея, която беше така изключително витална в ранния период на тези демократични формирования. Тя, макар повечето от тях да бяха републикански, но имаше сред поддръжниците въобще на демократичната опозиция, имаше и немалко хора, които симпатизираха на монархията, не защото бяха някакви убедени монархисти, а отново ретро-утопично връщайки се към този иконичен до голяма степен образ на цар Борис III, който така беше запаметен в значителна част от по-възрастното поколение българи. Но фактически този кентавричен тип опозиция, тя беше, така да се каже, до голяма степен обречена, най-вече под напора на събитията. Тези стари партии всъщност една по една, на два цикъла, така да се каже, бяха изведени от политическия живот и, за съжаление, може би безвъзвратно преминаха в историята. Първият беше свързан с това разцепление около подписването на новата конституция през 1991 година, когато всъщност Дертлиев напусна Съюза на демократичните сили, опита се да направи нещо самостоятелно, но не успя. И двата земеделски съюза, бившия казионен БЗНС и БЗНС Никола Петков, по-отделно получиха по над 3% от гласовете, с което всъщност и двете останаха извън парламента и това до голяма степен, така да се каже, ги предопредели така тяхната по-нататъчна ерозия напред във времето. Вторият цикъл беше вече изваждането на Демократическата партия през 1984 година. Тя опита заедно с БЗНС в така наречената коалиция Народен съюз. Това беше един опит, така да се каже, на две исторически партии, които и в миналото са съществували под формата на коалиция, да продължат да съществуват. Но факт е, че след това вече в рамките на ОДС на изборите 2001 година те изчезнаха като самостоятелен субект и може би за голямо съжаление, сега в историята такива емоционални заключения не са приети, но може би със съжаление трябва да констатираме, че на практика с тях си отиде и така не остана нито една исторически възникнала
и развила се партия в България, освен комунистическа. Всъщност само тя е, така да се каже, стар политически субект, който има цялостна приемственост от края на 19 век. Но до голяма степен тази турбуленция всъщност доведе и до залеза на двата основни мастодонта. Първо СДС след повторната вълна излизането на демократите 1984 година всъщност се формира като единен политически субект, докато БСП през целия период на съществуването си, тя, макар да формираше коалиции от по-малки групи, клакьори и така нататък, всъщност остана единен политически субект, но нейното топене, така да се каже, продължи и то беше руинирано вече с окончателният край на двуполюсния модел с появата на царя през 2001 година и вече с новите политически субекти, които така фактически изчерпиха тази фаза на политическия процес, на тази начална фаза, в която беше формирана политическата система на прехода. В заключение, така се опитах да разсъждавам всъщност върху цената на свободата. Този въпрос в контекста на Централна и Източна Европа поставя един полско-американски историк Пьотър Вандич. Той разглежда цялостната история на Източна Европа през този проблем за цената на свободата. И така, повлиян от него, всъщност мога да кажа, че основният методологически проблем е как свободата може да бъде приравнявана към измерими и проверими количествени критерии. И все пак трябва да кажем, че свободата има цена и както предупреждава Дарендорф през 1992 година, преди да се стигне до желаната цел, неизбежно трябва да се мине през долината на сълзите. И действително трябва да кажем, че фактически българският преход или времето, в което повечето от тук присъстващите живяхме, беше съпътствано от грандиозни икономически, социални, демографски и всякакви други катаклизми, които до голяма степен дадоха неговия облик и неговата динамика. Всъщност, ако трябва да се спрем върху икономическите проблеми, фалитите на предприятията и рекордния ръст на безработицата въобще през 90-те години, ръста на цените и спада на доходите, нарастващата инфлация, социалните проблеми, пред които беше изправено българското общество, маргинализацията на все по-големи слоеве от обществото, нарастващото социално разслоение, мащабният миграционен поток към София и големите градове и вече към Европа и други части на света, всъщност отвориха и естествено свързаните с тях много тежки морални проблеми. Трябва да кажем, че ако трябва все пак да се сложи по някакъв начин чертата, всъщност всичко това доведе до окончателно разрушаване на традиционното българско общество и на неговата ценностна система, основана на принципа срам от хората и страх от Бога. Страхът от Бога е преодолян още от насъдения атеизъм от комунистическия режим, но сега изчезна и срамът от хората. Изчезна и страхът от държавата и нейните репресивни възможности. Всичко това, разбира се, доведе и до ръст на престъпността, до редица други проблеми, за които тук нямаме възможност да говорим. Но парадоксът е, че основната икономическа и социална цена на прехода
беше платена от социални слоеве и групи, които бяха пасивни или индиферентни към борбата за демокрация през предходния период. Това бяха хората, които бяха понесени от събитията до голяма степен против тяхната воля. Това естествено доведе и до ръст на носталгията към комунистическото минало, към сигурността и към всичко това, което предходният режим гарантираше. От друга страна, на хората, които убедено вярваха и подкрепиха промените, най-вече говоря за интелигенцията, младите хора, така активното градско население, всъщност трябва да кажем, че колкото по-силни бяха надеждите, след това толкова по-голямо беше разочарованието. И това, така да се каже, роди едно разочарование, една резигнация от двете страни на този очертан, така да се каже, двуполюсен модел и до голяма степен се превърна в така основния фактор за неговото разрушаване, на чието място, разбира се, активно се намести популизма като политическо проявление и като конкретна практика, който и до ден днешен, на който всички ние сме подвластни. Благодаря ви за внимание. Сега, професор Кьосев, аз се извинявам, че така се поотплеснах и се поразпрострях, обаче надявам се, разбира се, всичко не може да се каже, но може би в дискусията... Всичко може да се каже, драги Мишо, само говори на микрофона, ако обичаш, защото иначе не се чува в интернет. Приятели и колеги, аз ще модерирам дискусията. Предлагам да направим нещо твърде просто, по 2-3 въпроса, след което Михаил Груев да отговаря, после нова серия и така до изчерпване на въпросите. Заповядайте. Моля, който иска да зададе въпрос, да се представя. Изкушавам се да питам доцент Груев, мислейки за границите на прехода и неговото начало и край. Дали не мисли, че политическия край на Българската социалистическа партия може да се разглежда за бъдеще като край на прехода? Това е... Може би да се берем на въпроса. Още един въпрос, ако обичате. Добър вечер и благодаря за прекрасната лекция, за заедно учение. Моят въпрос засяга декември 1989 година и влиянието на събитията в другите страни от бившия съветски блок, в частност декември 1989 година Румънската революция. Да. Как течат в рамките на нашия процес влиянието на събитията, случващи се в другите части на бившата съветска система върху българския политически процес? Тогава и малко след това. Благодаря. Това беше Лъчезар Буджиев. Още един въпрос? Благодаря за прекрасната дискусия. Представете се. Иван Ефтимов се казвам. Моят въпрос е цялостен, свързан с прехода. Може ли да се говори за край на прехода при липсата на реформирана съдебна система и без направена лустрация? Благодаря. Добре. Ако може микрофона, за да може Михаил Груев да отговори. Да. Благодаря. Много важни същностни въпроси. Сега, възможният край на БСП като възможна хронология на професор Павлович отговарям. Не, мисля, че това ще се влачи
доста дълго и няма що да го чакаме. Няма с какво друго събитие да го свържем, за да може чрез него да дефинираме края на прехода. Но е екзотично като предложение. До толкова, доколкото цялата тази материя е така в фазата на активен дебат в науката, би могло да се предложи. На Лъчо Бояджиев много важен въпрос, действително. Значи, външната индукция на процесите в България до голяма степен, така да се каже, повлияна от процесите в останалите източноевропейски страни. Разбира се, най-напред по отношение на демократичния процес, затова защото най-напред бяха събитията в Полша. Там за първи път през юни 1989 година Комунистическата партия беше принудена да седне на кръгла маса и, така да се каже, да подели властта с солидарност и с опозицията. Цялата тази идея за кръглата маса, за договорения характер на прехода, всъщност после беше повторена в Унгария и тя беше взаимствана от тук, нали, и от Желев, и от вече БКП, нали, новото ръководство на БКП. Що се отнася до революцията в Унгария, за мен това е много важен същностен въпрос, затова защото действително всичко може да се каже и да се хвърлят много тежки вини и обвинения върху тези хора, но тяхната огромна заслуга беше все пак запазването на мирния характер на прехода. И това е заслуга и на Желев в частност, и на Ахмед Доган, и на триумвирата, който всъщност застана начало на Комунистическата партия. До голяма степен причината за това е кървавата революция, коледната революция, нали, в Румъния 1989 година и страхът, че това нещо може да се повтори тук много по-мащабно. Това беше, така да се каже, много сериозна спирачка от всички страни за ескалиране на напрежението и за намирането на някакъв взаимен диалог. Да, нова серия от 3 въпроса. Имаше и трети въпрос. Имаше и трети, да. Третия на господин Евтимов. Да. Не мисля, че лустрацията и съдебната система могат да бъдат, така да се каже, някакъв репер при дефинирането на началото и край на процеса. Беше хубаво да се случат, но така или иначе не се случиха. Дано за лустрация е късно, разбира се. Вече. Това лустрацията нас не лустрира. Тоест, доцент Груев казва, не обърквайте моралното възмездие с края на процеса. Те нямат нищо. Нови въпроси, заповядайте. Професор Вацов. Супер лекция, много чист разказ. Само любопитство би ли описал малко по-ясно двата типажа? Би описал два типажа на разочарование от прехода. От една страна хората, които са понесли сякаш социалната ли точно тежест на прехода, по-инертен план, и другото на хората, които са така влюбени в демокрацията. Ето би ви разочаровали. Просто опиши малко повече. Да. Може би да съберем. Да. Аз съм Христо и искам да питам дали краят на този период няма да се разглежда, когато вече поколението преди 89-та тотално се отиде, така новото поколение, което е родено в Европа и то се смята за европейско, а не за, примерно, част от източния блок и да се връща към Русия. Заповядайте. Здравейте, победителка за Аристотел в университет Гърция. Много благодаря за прекрасната лекция. Един въпрос. Можем да говорим за край, за термин антиквен,
ако продължаваме да имаме хора тук в България, които чувстват носталгия за комунистическия режим. Ами, ако ти чувстваш край на душата си, това е край на прехода. Но тук аз виждам хора, които продължават да чувстват. Митко Вацлав. Да, без съмнение, то не е само разочарование. То е умора, разбира се, то е резигнация въобще от това, което се случва най-малкото на политическата сцена, ако не и в по-широк мащаб. И то е двустранно, така да се каже. От тези две ясно обособени групи, от една страна носталгията, това, което и тук професор Толуди всъщност говори, и разочарованието у тези значими групи хора, че това никога няма да се върне. И това се видя всъщност при управлението на Жан Виден. Нали? Затова, защото въпреки по някакъв начин победата, която БСП постигна на крилата на носталгията, хората, които я подкрепиха, в последствие бяха разочаровани, че нещо, това не е онова, което беше. И то няма как да бъде. Нали? От друга страна, разбира се, сред тези групи имаше и разочарование от това, нали, тази двойствена роля на тези среди и липсата, така да се каже, на желание за... И невъзстановената справедливост. И невъзстановената справедливост, която също е имагинерно понятие, както добре знаем. Така че тази двустранна, така да се каже, разочарованост до голяма степен роди хранителната среда за възхода на популизма, който всъщност и ти изследваш в една твоя студия. Така че бивши селесари като Явор Дачков са в един глас с Велислава Да. И на Христо, който попита за чисто... Много старозаветно ми прозвуча това нещо, нали, да се върви 50 години през пустинята. Няма как. Динамиката на живота в съвременния свят е много по-бърза, отколкото и смяната на генерациите, на мисленето и така нататък. Нещо, което в други исторически епохи действително е било нужно много повече време, сега се случва много по-бързо и, нали, целият живот го показва. Ще взема думата и аз, за да направя, не за да задам въпрос, за да направя един коментар, който ще направи преход от проблематиката на лекцията към проблематиката на целия лекционен курс и проекта. Аз се надявам и Ани Бурова да се изкаже след мен. Защото все пак това е темата на лекционния курс. Той каза, не, ние с Ани сме се разбрали. И той спази своето обещание и описа рамкови политически процеси, в които, така се каже, много детайлно, много финно, поздравления, описа играчите на политическия преход от различни, от двете страни, разнообразните партии, които се появили, защо са се появили, в какъв контекст. В същото време, когато възникваха тези ретроутопически партии, като демократическата, радикал-демократическата, социал-демократическата, които се надяваха, че нещо ще бъде възстановено от политическия живот на буржуазна предвоенна България. По същото това време в сферата на литературата се появиха ретроутопически списания. И се появи нов Хиперион, нов Стрелец, демократически преглед и прочее и прочее. Още тогава беше ясно, че те се появяват за кратко и ще изчезнат, както партиите, така и се случи. И в някакъв смисъл има ясен паралел в случая между политически и културни процеси. Заедно с това обаче други културни процеси протекоха невидимо и политическият преход и неговият маскарад, така да се каже, скри тези културни процеси. Аз говоря главно за две неща. Едното е свързано с дигиталния преход. И с появата на компютър в България, с избухването на интернет и всичко това, което последва.
То очевидно е абсолютно различно от това, за което говорим до тук. Но по някакъв начин има връзка с него и ние не знаем каква е тая връзка. Второто, което ми се вижда също така много важно, е свързано с, как да кажа, политическата революция скри революцията, или ако искате контрреволюцията, на популярната култура срещу високата култура. Това се случи по различни начини, но за първи път в България възникна културна индустрия от могъщ мащаб, която се медиализира изключително успешно и която маргинализира високата, така наречената висока култура с нейното социалистическо наследство доста успешно. В резултат на това писатели, художници и музиканти от предишния социалистически елит бяха затворени в изолирани гилдии, а пък настъпи едно всеобщо веселие и радостна културна консумация на различни индустриални културни продукти, между които, разбира се, на първо място беше чалгата. И чалгата е фундаментален културен и политически проблем на българския преход. За него трябва много да се говори. Аз няма да говоря сега, ще кажа само, че то е странно преплитане между музикална култура, която се базира на противопоставянето Ориент-Окцидент много силно и разбира се култура, която е тясно свързана с българската организирана престъпност. И това се медиализира изключително силно и създаде естетика. Но това е друга тема. Аз се надявам, че в хода на този лекционен курс всички тези неща ще бъдат описвани в детайли. Но това е посланието, което искам да отправя. Политическите процеси и културните процеси са многопластови и всичките се развиват с различни скорости. И по някой път това, което е край на политическия процес, да кажем приемането на България в Европейския съюз, съвсем не е край на определени културни процеси. Учител от библиотеката най-голямото струпване на хора, от погребението 140 хиляди. Погребението на Глунди. Погребението на Глунди и хора. Така е, трябва да помним и хисарския поп и още много други неща. Мани, ще да кажа. Само няколко думи, но може би ако има въпроси преди това. Ето, там има въпрос. И аз след това, може би. Там зад пиано. Здравейте, аз съм Теодора Данилова. Съм от Фондация Софийска платформа, която се единствените установка. Моят въпрос е малко по-личен към вас. Как виждате вие лично каква е вашата прогноза за следващите 30 години? Защото 30 години, аз съм родена 89-та година, така че да. 30 години са минали, носталгията все още има, тя си е доста осезаема, преди цялата информация е достъпна доста вече в днешно време. Хората все още не искат да повярват или не знам какво се случва точно, но е така трудно и ако културата би могла да повлияе следващата година, как трябва да се урязан бюджет. Как виждате и какви окраски е бъдещето? Според вас. Здравейте, Яна, аз от БНР. Въпросът ми не е журналистически, по-скоро е философски, продължение на нещата, които Александър Кьосев каза преди малко и на целия разговор и атмосфера, която тук наблюдавам. Едно желание да се приключи наистина с всичко веднъж за винаги, да изчезнат последните, които се спомнят за СОЦР, да бъдат извършени всички тези неща, които задават естествения край на прехода. И философският ми въпрос е много широко, малко странен. Той се отнася до историческите процеси. Всъщност, кога можем да кажем принципно, че един исторически процес завършва? Когато той достигне естествения си край, или все пак можем да кажем, че той завършва, когато е прекъснат рязко и по средата
от някакво друго не свързано с него събитие. Защото имам чувство, че това е спора, който тече в публиката по някакъв начин. Много интересно да чуем какво мислят учените в този въпрос. Не виждам други въпроси, така че нека... извинявайте. Да, един кратък въпрос. Аз казвам се Кристиян. Моят въпрос е по-скоро икономически. Кой е основният фактор, който допринесе това България да е най-бедната държава от бившите социалистически държави към днешна дата? Според вас основният фактор, те са много, според мен, но според вас основният хора. Нека Михаил да отговори. Аз ще почна отзад напред. Има още някой. Да, още да. И следващата серия въпроси ще бъде последна. Така че предоставяте се, кой смислите? Аз казвам Маделена Тонева. Първо ще благодаря за страхотната беседа, защото аз практично си припомних много неща, които съм преживяла, но вече съм забравила. И сега не искам да изглеждам обаче изпитана. Ще задам исторически въпроса ми стои. Мислите ли, че историческата наука малко се забави в преосмисленето на този по-дълъг 45 годишен период? Защото в последните години, аз лично виждам така малко повече насищане в публичното пространство на обяснение на събития. Очевидно, историята може да се тълкува, но там има факти, които са безспорни. И аз мисля, че те не достигат до масовото граждане. И всъщност тази носталгия няма корен тук. Извинявам се, длъжници, ви са историците, И също после искам да вметна един въпрос, но ще изчакам на следващия. Добре. Преди да дам думата на Михаил Груев, искам да кажа, че в въпроса на госпожата има едно смесване. И то е смесването между историческата наука и публичното пространство. Това, като става публичното пространство, не е непременно историческа наука и може би историците си свършили работата, но това кой знае, защо не е стигнало до публичното пространство. Да, аз всъщност също ми се думите, но само да допълня само, че във всяка наука има един период на първоначално натрупване на емпирия и едва след това вече идва осмислянето, там втора, трета фаза на този процес. Разбира се, първо ние закъсняхме с натрупването на емпирията, затова, защото това е свързано, с работата на историците, е свързана и с архивите, с изчитането на тия архиви. Трябва да ви кажа, че все по-малко хора четат в архивите. Това е друг един проблем. Но така или иначе приемаме, че вече това е преодоляно с изворовата база и така нататък. От друга страна, натрупаха се през последните десетилетия и изследвания, най-различни и по-различни проблеми, но има цикъл, така да се каже, който трябва да бъде извървян на преливането на това натрупаното знание вече в учебникарската литература. Това пък е друг един проблем, как това се интерпретира в учебниците, не само по история, и по литература, и по музика, и по животно и така нататък, и вече преливането в масовото съзнание. Аз мисля, че това предстои, този процес. Действително, всички сме длъжници, всички, така да се каже, имаме интерес нашето общество да бъде по-добре информирано. Сега, на въпроса на защо сме най-бедни, значи не може всичко да бъде обяснено с комунизма.
има и очевидно, че има и някакъв културен някаква културна основа, която, така да се каже, предопределя тази граничност на българското общество между Ориента и Окцидента, между миналото и настоящето и така нататък. Тоест, има някаква изначална предразположеност на тия, не само българското, и на балканските общества въобще, и към, ако сърбите говорят за култура на мързела, култура на кражбата, култура на рушвета, като съберем всички тези неща едно до друго, може би си отговорим на вашия въпрос, поне така мисля аз. Значи, на Яна от БНР няма ясна граница. Значи, това е един открит въпрос в историографията, как периодизираме и по каква логика, по каква логическа верига, така да се каже, но приемаме един завършил исторически цикъл. И сега от тук произлиза вече въпроса, завършил ли е прехода, за да можем да го обособим като самостоятелен период, но аз мисля, че по този въпрос говорих доста. Пак казвам, всичко е много субективно и въпрос на собствено усещане. И тук на колегата от Софийска платформа не мога да дам. Значи, историческата наука се занимава с миналото, не се занимава с бъдещето. Не можем да бъдем... Аз лично не съм песимист, но не можем да бъдем и големи оптимисти, гледайки предходните 33 години. Не може да си представим, че ще бъде нещо радикално различно. Но пак казвам, не се наемам с такова заключение. Добре, и ние ще завършим нашата дискусия с последните 3 въпроса. Има ли желаящи? Здравейте, Христо Панчев се казвам. Края на прехода беше обявяван няколко пъти. Няма ли Симеон? Няма ли нещо дълбоко погрешно в очакването на края на прехода и няма ли това връзка с очакването на постигането на социализма през социализма? Някаква фикция далеч във времето, която като я постигнеш, вече се успокояваш, заживяваш в постигнатия рай и няма нужда да правиш повече усилия. Няма ли някаква философска грешка в това, което се наслагва до ден днешен, че ние трябва да изчакаме, да свърши нещо само, да почне друго? Живота всъщност не е ли целият един преход и не е ли философията по-правилно да се насочва към това да приучава хората да приемат нещата като един вечен преход? Тоест малко... То всъщност то не е само български казус. Очакваше се края на историята глобално. Очакването на края на историята спря с атентатите през 11 септември. Това ми е въпросът, къде идва това и къде му е, на къде отива това очакване, тази философска грешка? Аз казвам, Ани, съм част от екипа на културния център, затова изчаках и до последно. В случая въпросът е нещо, което ме вълнува лично. Те може би са всъщност два свързани въпроса. Първото беше това, което казахте, че можем да обсъждаме и да спорим дали 9 или 10 ноември е датата, за която говорим, че започва или пада Живков от власт. Въобще кога започва тази верижна реакция в България, която води до неговото сваляне, може би началото на прехода официално. И втория свързан въпрос, аз в момента се занимавам и записвам спомени на хора за 10 ноември. Как са преживяли този ден. И в разказите, повече от 10 разказа, всъщност излиза това, че когато говорят за месеците, дните преди това, хората казват, и как са се чувствали, и питам как ще се казват, то вече се знаеш, то беше ясно, то вече беше ясно. Обаче, когато стигнем до самия момент, най-често казват, няма никаква
никаква идея, че това ще се случи. И всъщност забелязвам това противоречие във всички разкази и ми е интересно, вие като човек с поглед към състоянието на обществото, как беше анонсирано в лекцията, какво смятате? Какво според вас е било публично ясно към 10 ноември 1989 година? Не виждам. Ето там, последния въпрос. На кой от вас? На дамата. Яна Петрова се казвам. И баща ми е един от малкото хора около мен, които говорят с известна неприязън към това време, защото той съзнателно си време така в този период. И въпреки, че един от най-интересните му спомени за разказване се тогава, той не го хареса това време. И когато бях малка, се спомням с какво настроение ми казваше и на мен и на сестра ми учете, за да се махнат от тук, защото няма да се оправи. И сега, когато вече, не знам, порасна, студентка, така нататък, и се отказах от това да се махна от тук и всъщност да остана и да се, силно казвам, да се боря. И той се промени мнението си за това и ме подкрепя. Вижда, че имам желание. Моят въпрос е, гледайки моето поколение, моите връстници и вашите наблюдения като преподавател и като част от академичната общност, имате ли наблюдения, вярвате ли, че можем да преодолеем тази носталгия и да се борим срещу нея, всъщност ние младите, и да направим някаква промяна? Добре, понеже имаше един господин, който извън регламента вдигна ръка, Те бяха едновременно. Дай му да вдигна ръка. Казвам се Голям Книжик, българен съм от турски етнос. Въпросът ми е към господин Груев. Отдеве говорихте за партиите и за опозицията, която все още нямам структури, но в последствие, като се създадоха структури тези партии десни, защо маргинализираха и оставиха българските турци в една партия, тя да стане толкова силна и в последствие да такава роля да играе в политическия живот на България? Благодаря. Сега, благодаря. Много така, особено така, въпроса, не толкова въпроса, колкото коментара на господин Панчев, така и цяло го споделям. Действително, не го давам толкова на така, влиянието на бастардизирания марксизъм-ленинизъм върху масовото съзнание. Това с отдалечаването на утопията, че най-напред ще строим комунизма, комунизма ще влезе в 80-та година, след това, нали, отместването на тази цел във времето, нали, реален социализъм и така нататък. Едва ли по аналогия, по същия начин може да бъде мислен и прехода. По-скоро това е едно субективно усещане, така да се каже, за незавършеност. Но в крайна сметка, аз го казах, цялата човешка история може да бъде мислена като един безкрайен преход или низ от много преходи. Така че това е, така да се каже, въпрос с отворен отговор или има повече от един верни отговор. На Ани въпроса от 9 и 10 ноември и какво е било ясно към 9 и 10 ноември. Казвам 9, затова, защото важното решение от гледна точка на партийната властова пирамида, това е решението на Политбюро, което
е взето на 9 ноември. Там е, така да се каже, повратния момент. Вече свикания на следващия ден пленум трябва да узакони това, което Политбюро нали, вече е решило предния ден. Тоест Живков е видял, че няма подкрепа вътре в самото Политбюро. Дали е било ясно? Да, ясно е, че някога нещо ще се случи, но кога точно, мога да кажа, така да се каже, от първо лице, тази система изглеждаше вечна, така да се каже. Никой не предполагаше, че дори замислите на тези, които свалиха Живков от власт, бяха отстраняване на Живков, но запазване на системата. В крайна сметка за това се бореше и Горбачов. На Яна Петрова промяната в мисленето за прехода. Вие го казахте. Значи, първо не смятам, че носталгията е нещо лошо. Според мен всеки може да си носталгира. Това е нещо много хубаво. Дори съм убеден, че след още малко време за прехода също ще се говори с носталгия. И за феномените, за които Сашо Кьосев говори. Тоест, така че въпросът е много субективен и в крайна сметка носталгията е едно, аз би казал, присъщо на всяко поколение и на всяко време чувство, затова защото най-вече то се проектира в носталгията по изгубената младост. И на Бюлен, прощавайте, че така важен въпрос е за това, който се давате. Но някак си така се получи, според мен, отново не може да бъде търсено някакво конспиративно, така да се каже, че турците и мюсюлманите са една концесия, която е дадена на Ахмед Доган и ДПС и останалите, така да се каже, нямат право върху нея. Това е първо един естествен, аз мисля, че го обясних, така да се каже, като естествена реакция срещу възродителния процес, нали, консолидацията вътре в групата и вътре в общността. От друга страна, тази консолидация не позволи на останалите други политически субекти да формират свои структури, може би да намерят достатъчно подходящи хора, които да лансират напред. Комунистите или след това социалистите от само себе си, така да се каже, загубиха влиянието си в тези райони с самия акт на възродителния процес. Така че до някъде това беше естествен процес. Дали ще се случи по-нататък плурализиране на тази общност, предполагам, че да, но така не мога да отново така влизаме в една територия на условностите и на неизвестности. Колеги и приятели, ти искаш нещо друго да кажеш? Аз ти благодаря. Преди това обаче ще кажа на господин Панчев, че преходът започна с липса на илюзия за край, защото на нашите огромни митинги Ангел Джандемов пееше прочута песен "Край на живота от самото начало". И това беше един от схемите на прехода. Така че никой тогава нямаше илюзия за край. Но сега нашата вечер завършва, уважаеми приятели, и нека да благодарим за прекрасната лекция на доцент Михаил Груев. Също така да благодарим за проекта, който е създаден от доцент Ани Бурова и нейния екип и който ще получи тази проект от лекции. Заповядайте пак.